Смятам, че така добър матч се получи и терена предразположи. Честно си признава, отбора на Враца през по-голямата част от срещата имаше преимущество. Изпуснаха си своите положения и така ние успяхме да бъдем концентрирани до последните минути и спечелихме срещата. Съгласни ли сте, че почти целият матч се игра футбол на една врата и обаче когато не вкарат съперниковия отбор, отбелязва, така се случи и за вас? Точно така. Аз това си го признавам и казвам, че отбора на Враца чисто така стоеше добре на терена и ни превъзхождаше в по-голямата част от срещата, но и нашата стратегия беше така, бяхме решили да играем по-затворено, по-прибрано и да се чакаме момента. Радвам се, че успяхме и накрая излезнаме печеливши от срещата. Вие бяхте ли запознат с правилата, защото тренера на съперника не е бил запознат с правилата, че ще следват продължения при 0 на 0 и доспи? Той си е мислил, че направо доспи почва. Не, ние знаехме, че има продължение. Бяхме готови, затова не направихме всички смени, за да може, като видях, че отива към продължение среща, за да мога да използваме и в продължението да имаме така още две опции. С оглед класирането на отбора във втора лига, колко голям успех това е за вас? Ами аз така и си говорихме с момчета, че тази победа малко бих е така разменил за една победа във втора лига, защото не ни е добре класирането и със сигурност там трябва да се подобряваме и трябва да втория полусезон да наваксваме, защото сме в неприятна позиция в зоната на изпадащите. Така че но всяка победа си е за самочувствие срещу отбор от първа лига. Така че видях го и като настроение в момчетата, видях така амбиция през тази седмица. Идва ни матч с Локомотив София, изключително добър отбор, който е само бонус за нас, да отидем в надежда и да играем с този отбор. Какво да очакваме от Витоша Бистрица като представяне в надежда? Ами аз лично се надявам така младите момчета в отбора, които влизат и играят, да няма никакво притеснение от името на отбора, с който ще играеме, така че сме на осмина финал за купата, и да излезнем да играем освободено психически най-вече и да се опитаме да покажем малко по-добро лице от това, което днеска изглеждахме. Чисто футболно. Оптимист ли сте за втори скалп на отбор от първа професионална лига? Сега това е много така вече, нали, да мислиме в бъдеще, но със сигурност няма да отпишем матч. Със сигурност ще излезнем с Локомотив София за победа. Няма как и не знам някой отбор да излиза, нали, да си мисли, че ще излезне срещу който и да отбори, нали, по-малко да загуби или да направи някакво равенство. Излизаме със сигурност за победа в надежда.